Здравейте на всички, аз съм Накъде вече сме и тук сме на Shadow 24. И сега решихме да строиме ферма. И ще видим докъде ще стигнем. Може да е хубава, може да не е. Ние едва се сещаме какво да строиме за нашия град. Не че много сме строили. Така че давайте идеи долу в коментарите. Чакайте, че нещо да мишката не е удобно. Добре, застъмните са готови. Всъщност погреба вместо да е червен и него ще го направим целият фламп и като ресторант. Като ресторанта е така. Защото да слагаме точно ми се струва малко тъпичко. Супер, заваля! Здравей! Това е много яко. Сега не може да се работи като хората. Ами тогава отива да спиш. Не бе, аз ще работя. Добре. Ръчки и редстоун. Да, само. Да. Нали съм те учил как да го слагаш? Да. Да. Лампите много тъпо се чупат. Ако искаш, сложи малко редстоун върху тях и ги пусни. Да, сега. Аз мислих това да направя. Като мене в ресторана. Да. Чакайте. Какво правя? Не знам и аз. Грамотевици ли има? То много бурно вали. Определено. Ръчка. Така да се вижда малко. И ето тук ще сложим. Не, ще видя, не. Отивам свет. Ще светна. Така. Все. Много бурно завали. Аз нали ти казах? Не мога да работя на това време, ама мъж трябва да поема работата си на сериозно. Да. Цак. Тук пак ръчка, включваме и си живеем живота. Там до ръчката няма редстоун. Не, до тази. Да. И до другата. Да. Лампите. Опа. Конете ми ще се намокрят. Ние защо не направихме подслон? Ще направим. Да. Са по-важна ни е фермата. Ние можем и без коне. За да не създам лошо впечатление, аз наистина обичам животните.
Сега да сложа редстоун, да. Просто задръж копчето. Не, ще се цъкам. Добре, що не искаш? Така да се цъкаш. Сега да се скриеме, че много вали. По-добре, отколкото навън. Сега оградките. Ето така. Не, по-малко ще се. Тук, тук ще са прасетата. Две прасета. Фермичката ще бъде малка. Да. Колкото за две прасенца. Малко повече кокошки, защото те са малко. Малки, не малко. Да. Ето вие, нека да се бяга. Нека си бяга. Вот. Боже! Вот. Направи си дупка. Ето ще я поправам. Поправа. Махнете се! А назваляте ми работата. Така. Едната изчезна, бъдам взема. Надявам се. Така, умри. Бъда, трева ли ще бъде? Не бе. После ще го направя. Окей. Ще е такъв лапис. Добре. Ама при животните, разбира се, че ще е Трева. Кой ще се хранят с лапис ли? Да. Овцете ще умрат. Без трева. Могат да се живеят. Мисля. Не могат. В реалния живот. Не могат. Така. Ако ти изтръпна... А къде са овцете? Ще ги направим. Сколко? Много грешка. Абе, Сколко? само дясната страна служи. Да. Малко ми струва. Служи се на мен. Така. 4, 5. Две крави. И сега последното. Аз съм го преценил. Супер тогава. И две овце. Ето. Това е. Сега да махна яйцата, защото повече няма да ми трябва. И оградата. Портата не трябва, лаписа не трябва. За секс. Не. Колко минути станаха? 9:57. Добре.
тук гъщави така. Тук какво ще имаме? Сега да ходим да лягаме, защото само да махнем тия, защото повече не трябват. И бързо преди да се е съмнало. Ето ги нашите коне. Светкавица. Нужно ли беше да вземеш вратата с ръка? Да. Сега ще го правя. Оправи вратата е при третото. Да. Кога да светло е по-добре? Да. Ето и светкавица. Това е светкавица, това е Макуин. Да, да е Макуин. Няма да е Макуин. Няма. Дъга. Аха, гледа ги. Друг път. Светкавица и дъга. Твоето ще е дъга, а моето е светкавица. Бета, което е доста хубаво за дъга. Добре, айде. Тук е така ще изкопая. Защо? За вода. Като ги извеждаме да си имат вода. Аз къде сложих кофата? Може ли ти да се снимаш? Сега само тук да изравна водата. Да, сменяме си. Добре. Тук си имат вода. Стига де! Добре, кофата не ни трябва. Добре, как ще ги извеждаме? Чупиме едва ли. Ще сложим портичко. Лъжовца. Ще спалнеме друга, айде убивай я тази и махай. Това Беше тук прасе. Беше тук. Беше тук, беше. Ужасно прасе. Дразни ме. Айде дай. На. това беше всичко от този клип. Чао. Чао! На другия път ще ви покажем всичко, което сме направили. Това беше всичко от нас. Чао! Ужасна крава.